Най-старият център за добиване на сол в Европа. Първият праисторически градски център в Европа. Това е солницата край Провадия. Солницата се намира в североизточна България между Варна и Шумен. Неолитът е време на значителни промени, период на развитие на земеделието и заселването на първите селища, а солта играе ключова роля за развитието на обществата. Солта е била изключително ценна за неолитните общества поради ключовите й приложения. Консервиране на храна, търговия и обмен. Функционирала е като своеобразна валута. Солта се използвала и за здравето. Солницата край Провадия представя останките на най-стария солодобивен център в Европа между 5600 и 4350 година преди Христа. Превърнал се в първия праисторически градски център на нашия континент. Състои се от неолитно-халколитен производствен комплекс, неукрепено, а след това и укрепено с каменни стени халколитно селище, цитадела и тракийска надгробна могила над нея. Тези каменни стени или каменни крепости са първите в Европа от 5-то хилядолетие преди Христа и то от затворен тип. Състои се също от късно халколитно ритуално поле, ямно светилище, късно халколитен некропол и средно халколитен некропол. Заема площ от 300 декара. Възникването и развитието на комплекса са пряко свързани с най-голямото и всъщност единствено находище на каменна сол на източните Балкани, така нареченото Мировско солно находище, върху което се намира. Тази кратка характеристика на археологическият паметник е формулирана въз основа на 16 годишни теренни проучвания от 2005 до 2020 година и го определя като един от най-значимите праисторически обекти в Югоизточна Европа. Солта е била ключов ресурс за неолитните общества, жизнено важна за консервиране на храна, стимулираща търговията и социалния обмен. Провадия, солницата, най-старият солодобивен център в Европа, не само осигурява сол за региона, но и постави основите на първия укрепен праисторически град на континента. Технологичните постижения, социалната организация и културното влияние на този уникален обект подчертават значението на България в световната история. Ако видеото ви е харесало, може да дадете палец нагоре и да се абонирате за този канал.